Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Peak Angle. Ако спомняте, предния епизод се захванахме с ето това бирзи и то изглеждаше по-коренно различен начин. Да, направих редица подобрения по него, включително и този раздут бори кит на Rocket Bunny. Да, смятам, че колата изглежда уникално, естествено събрахме над 500 лайка, просто размазахте лайк бутона предния епизод. Събрахме близо 630 лайка към момента. Да, нека продължим тази тенденция и да съберем много лайкове за този епизод. Това BRZ се справя прекрасно. Да, не съм играл играта от може би няколко дена, но ако се чудите откъде са тези редица подобрения без да съм играл, нека ви покажа, защото девелоперите на тази игра са изключително големи пичове и ми дадоха супер много кредити и експириенс. Да, с толкова много кредити и експириенс е възможно почти всичко. Да, сега, нека цъкнем на гараж и за този епизод смятам да направим една нова кола. Да, ако цъкнем ето тук на Store и изберем Car Store, имаме доста коли, от които може да изберем за този епизод. Естествено, може да си позволим всяка една, защото сме богати. Окей, не може да изберем абсолютно всяка кола, тъй като някои все още не са довършени, но имаме доста широк избор. И мисля, вместо този епизод да изберем нещо, което може да... И за този епизод си мислях да изберем примерно ето този Mustang, защото за него съм сигурен, че има изключително много опции за визуални подобрения. Та нека го изберем и да видим какви опции всъщност има. Та ако цъкнем ето тук на Styling, нека проверим първо за Body Kit и да, определено има някакво избора. Да, имаме ето този Authentic, който маха предната задната броня. Да, това сме го виждали на предната кола. Имаме ето този Quad, който добавя още някакво вентилации тук там. Например, ето на предния калник има някаква нова вентилация, нали? Да. И естествено, White Body Kit-а. Да, това нещо изглежда уникално. Нека го сложим още сега и да видим какви избори имаме за спойлер. Та за спойлер имаме някакво вида и според мен... А този Mustang ще му отива някакъв спойлер, но той сигурно ще трябва да е малко по-малък. Например, един от тези двата смятам, че ще е идеален, защото ако изберем нещо по-голямо и по-чупливо, не знам как ще изглежда това, определено не изглежда по-добре. Та смятам наистина да използвам ето този втория спойлер. Нека го сложим още сега и да видим какво може да направим за джантите. Та имаме естествено някакво избора. Според мен това са може би единствените джанти, които ще отиват на тази кола. Та не съм сигурен кои можеха да се боядисват, предполагам ви двойката. Нека сложим ви двойката. Ако не, ще ги променя. Така, вече имаме и джанти и имаме ли някакви нови обекти отгоре? Не, все същите. Та също така може да променим и ауспуха. Там вече сме виждали всички ауспуси, но нека сложим примерно ето... Не, предния. Ето този. Така. Та, сега нашата кола е почти готова. Остава само да е боядисана. И за този Mustang искам може би някакъв син цвят. Или не. Всъщност нека го направим зелен. Кой има зелена кола в тази игра? Аз ще ви кажа. Никой. Та ще направим малко по-тъмно зелен. И може би матов. О, това изглежда... Това изглежда много добре. Дейм... Зелена кола. Та, също така си мислех и за жълто. Жълто не е никак лош цвят. И... Не, взимам си думите назад. Нека направим колата зелена. Ще направим малко по-светъл нюанс на зелена, примерно нещо от сорта. Смятам, че така е идеална. И може би малко ето така. Та, сега. Или пък защо не я направим черна с зелени линии, тъй като имаме ето тези зелени работи отпред, но не. Нека оставим всъщност зелена, поне за този епизод, и да променим цвета на може би... И смятам, че черни джанти отиват на абсолютно всичко, особено на кола с по... ярък цвят, например ето това зелено. Та нека ги направим... Може би малко по-светли. Оп, затова трябва да намалим и сатурейшена. Сатурациона. Та, така станаха бели. Окей.
Аха, може би ето така. И да ги направим, може би, матови. Не, смятам, че така са супер. Нека направим малко същински подобрения. За целта трябва да купим мет от тези два апгрейда, които са ключови. По-точно да ги ресърчнем. И след това да ресърчнем всичко останало, за да може да се доберем до финалните апгрейди. Нека го макс аутнем. Това сигурно ще ни даде над 1000 конски сили. Имаме 960 в фабрична форма и този финален апгрейд ни дава 940 отгоре. Нека го сложим още сега и имаме 1303 конски сили. Holy moly! Тежим 1264 кг. Това е чудовище, смисъл, вау! Ето ни в играта. Мапа, който играе в момента, се казва Mall Area и може би един от по-големите мапове в играта, което е подходящ за кола с 1300 конски сили все пак. И доколкото разбрах, това е може би най-мощната кола в играта. Това определено ще трябва да се провери. И също така имам една идея, която ще изпробваме след като направим един интересен дрифт на този мап. И за малкото докосна стената, между другото, още като подам газ, усещам как това нещо тръгва да поднася и е доста трудно контролируемо, за разлика от предната кола. Определено са две различни животни, няма абсолютно никакъв шанс да успея да го овладея в такива тесни пространства. С това ще се придържам към ето тези по-големите кръгове и ще правя транзиции от време на време. Например, ето тези неща, ето тук. Това са врагове на Мустанга. Той предполагам, знаете, абсолютно всички стени, хора, публика и дървета са врагове на Мустанга. Защото той обича да се блъска всичко. It's just the Mustang life. И ето тук ще пробвам да направим един по широк дрифт. Това има някакъв смисъл, широк дрифт, вау. Определено обаче тези по-дългите дрифтове му се отдават, докато на бирзито предимството му беше в самите транзиции, докато това нещо е съвсем друго животно. Той обича отворените пространства и смятам след малко следващия мап, който ще пусна да е с... И ето за това говоря, просто няколко обиколки на един такъв кръг ни донасят супер големите точки. И това е само заради мощността и големия ъгъл на завиване. Може цял ден да се въртят тук, но от време на време мисля, че открих един доста по-интересен път. И то е следния. Минавам отето тук, покрай този големия кръг. И what the fuck? Как? Кажете ми как успя да се обърне. Окей, то печага преди малко някак се успя да се обърне, смисъл на прав участък, едва ли не. Това беше странно. Смисъл, аз съм в Мустанг и не мога да направя подобно изпълнение. Така както и да е, на първо място съм за момента с 19 000 точки. И тук ще ми трябва някакво по-голямо комбо. Пътя, който открих, е от ето тук. Правим лек завой, ето така. Трупаме точки, минаваме близо до този кръг. И финиширахме. Не видях колко секунди ни оставаха, но 43 секунди най-дълъг дрифт, което не е лошо. 5-кратно комбо и 127 км в час. Всъщност сравнително бавни дрифтове. И съм на първо място, което е супер. Ето го мапа и наистина има огромни отворени пространствата. Също така направих съвсем леки подобрения по Мустанга, като мекотих окачването. Също така намалих налягането на задните гуми. И друг, какво направих? Да, увеличих втора и трета скорост. Удължих. И това няма да свърши добре. Всъщност, какво? В смисъл? What? Вземи точките само за дето докоснах съвсем леко тревата. Холи моле. Аз искам лаутапа да е позволен. Явно няма да стане скоро. Та между другото дойде ми една идея.
Щом сме на такъв отворен мап с супмата и хълмчета, защо не направим най-бързия дрифт? В смисъл, и аз не знам как успях да излетя там, обаче не се отказвам и сега ще пробвам най-високо скоростния дрифт, 240 км в час мисля, че и убихме всички от публиката, убихме спрените задните гуми, убихме и се и ние. Окей, в момента не правя нищо, но Мустанга сам си подава газ и ще правим безкрайни донати. Сега е 300 конски сили, задните гуми със сигурност няма да издържат. Та нещо, което иска да изпробваме да включа от примерно, не знам коя е последната предавка, мисля, че е 6-та на този Мустанг, от 6-та задна. И предполагам какво ще се случи, ще се случи следното. Мустанга ще лети напред, двигателя назад, аз нагоре. Та, той приятел реши да паркира отгоре ми направо. Окей, отново същото. Отново същото, смисъл не подавам газ, но... Мустанга си върви. Дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Peak Angle. Можете да го харесате, защото по този начин ми помагате изключително много. Също така оставете вашите предложения в коментарите долу и с ваш се видим в следващия епизод. Това бяха с вас и чао бао!